Donc aujourd'hui, le lactosérum issu de la fabrication du fromage. И в настоящия момент това, което отпада от една мандра, например, прословутия цвик или суроватка някой се казва. Au travers de la méthanisation, permet aux fromagers de produire de l'énergie renouvelable. Чрез процеса на анаеробно изгниване или метанизация позволяват на собственици да рентабилизират до голяма степен своето производство и то от отпадък. 1000 литра de lactosérum Давам пример, 1000 литра от тази суроватка représente представлява une énergie correspondant à 20 litres de fuel. Енергия равностойна на 20 литра дизелово гориво. Disponible pour la fromagerie. Което очевидно от отпадъка мандрата може да си възвърне. Sous la forme de biogaz. Под формата на биогаз. Така че това, което Valbio предлага всъщност е traiter les effluents de la fromagerie, да се третира отпадната вода. Целият отпадък всъщност той е и вода, но е под течна форма. Отпадък от производството на мандра. Résoudre le problème de l'évacuation du lactosérum. Разрешава проблема с неговото справяне и изолстването му в околната среда на този отпадък. Et permettre une indépendance énergétique à la fromagerie. Не на последно място, енергийна независимост на предприятието и то от отпадният и продукт. Сега в момента инженер Луик Бранда ще ни обясни сложния процес на биометанизация и какво точно всъщност се случва в тази инсталация. Alors les effluents de la fromagerie, donc le lactosérum et le mélanger avec les eaux blanches. Всъщност в една мандра отпадъка и от цвик се смесва с вода, която се използва за измиване. Sont directement collectés et envoyés dans un premier bassin. Всички тези води се събират и се изпращат в един басейн отдолу, един съд, в който се събират цялата тази смес. Ce bassin de 150 m3 permet en fait d'homogénéiser la production d'effluents sur toute la journée. Този съд ни позволява да съберем 150 кубика от няколкодневното производство на мандрата, където хубаво да се хомогенизира цялата смес и да бъде вече подготвена за подаване към реактора. Pour faire simple, ensuite les effluents sont pompés directement du bassin et envoyés vers le méthaniseur qui est ici. Като преминава през различни видови третирания, които се намират в тая къщичка, замърсената вода се изпраща в метанизатора. Alors ceci ce sont des bactéries. Това са бактерии под формата на гранули. En fait, la nature a horreur du vide, ce qui fait que ces bactéries anaérobies. Това са анаеробни бактерии, т.е. живеят s'agrègent entre elles pour former ce qu'on appelle une granule. Те живеят в отсъствието на кислород и се събират в колонии, които формират тези гранули. On voit directement qu'elles produisent. Виждате как те произвеждат газ. Този реактор ще бъде напълнен по този същия начин. En fond de granules. С гранули, ето ги тук. L'effluent, le lactosérum qui est très riche en carbone, va transiter à travers ce lit de granules. И замърсяването ще преминава. Ето го. Замърсяването ще преминава през това легло от бактерии, т.е. това, което ние взимаме от мандрата, което е хранителна среда за тези организми. Avec une technologie hydraulique homogène. С една специална технология, която вече е ноу-хауто на Valbio, начина по който трябва да се захранват вътре, как трябва да влиза потока и така нататък. En tête de réacteur en haut, tout en haut en haut. Там най-горе има специални също съоръжения, които обират газта. Il y a un compartiment de stockage de biogaz. И събирайки го изпращат по тази тръба, която отстрани виждаме в момента, за нейното складиране. Всъщност пречистената вода отговаря на всички екологични изисквания и всички норми, които са характерни за Европейския съюз. Tout à fait, ouais. C'est dimensionné et c'est fait pour. Това нещо управлява целият процес. На електроника ми прилича. Donc il a entièrement raison. Да, имаш право. On a le cœur du process. Това е сърцето на станцията, на процеса. Donc juste pour bien expliquer les choses, Valbio само за да кажа, нали, Valbio, която е френска фирма, sa technologie pour faire cette station. Тя предоставя технологията за създаване на тази станция. Mais au travers du partenariat avec la société Barbizon. Чрез своето партньорство с фирма Barbizon. Toutes les entreprises qui ont construit la station sont bulgares. Всички фирми, които са участвали в изграждането на тази станция, са български. Тоест, нали, всичко тук е българско и родно. Работейки с нашия партньор Barbizon, се намериха всички други
доставчици, ако искате ги наречете, на различните неща, като електрически табла, като линията за вода и всичко останало. Très rapidement, on a Много ici бързо. un automate Тук виждате, има един автомат или така наречения контролер, où който on va pouvoir programmer tous les paramètres de fonctionnement de la station. на който може да се програмират всички параметри за функциониране на инсталацията. Както виждате, говорейки за модел 2012, всичко е тъчскрин и е дигитализирано като резултати, които се показват и като въздействие върху самата инсталация. Et sur ce panneau-là, А на това пано тук on a toute la file d'eau. всички машини Стация. са изобразени по начин, така виждате с зелени, червени и всякакви други лампи, за да става ясно кое кога работи или има проблем. Станцията Напълно като цяло е автоматизирана. напълно автоматизирана. Паля, тъй като съм малко като всички българи томани верни, ти твърдиш, че тук има газ, тази газ, която палите, и сега ти от тази бутилка можеш да покажеш, че гори. Да, както видя в този факел, който той се казва факел за спешни случаи, в смисъл такъв, това е когато има само повече газ, само той тогава гори, няма връзка към процеса. Но там горим същия, както го видя. Ще искам да ти покажа Тук в има тази газ. бутилка, отделили сме от биогаза, да я запалим с една запалка. Валя, рискувах си живота тук да ме качиш на това високото на стари години. Страшничко е, страшничко е. Какво всъщност е това съоръжение на финала, да кажем? Доколкото виждам, пречиствателната станция вече е оборудвана напълно и започнала да функционира. Donc à l'intérieur du réacteur, Вътре в реактора voilà, nous avons les bactéries има бактерии, qui vont transformer le lactosérum et les eaux de lavage de la fromagerie en biogaz. които трансформират всички отпадни води, суроватка, вода, които отпадат от мандрата, в биогаз. Voilà. La technologie qui est mise en place ici, c'est de mettre en contact les bactéries avec leur nourriture. Технологията всъщност е да направим така, че бактериите да влезат в контакт с тяхната храна, хранителна среда, Voilà. Et ensuite collecter le biogaz pour pas qu'il s'échappe à l'atmosphère. и да можем така да уловим биогазта по специален начин, че да не излезне в атмосферата, а да служи на нас. Et garder les bactéries dans le réacteur. И да запазим бактериите вътре. Преди да дойде водата тук, тя минава през предварителното третиране, загряване, което Voilà, qui sont dans le bâtiment en bas. които са долу в къщичката. Et ensuite, on a l'étape de finition, puisqu'ici, en fait, on va transformer le carbone en gaz, mais il faut aussi finir l'épuration. Но, за да не забравим, в крайна сметка това е една пречиствателна станция, т.е. накрая водата с газ или без газ тя трябва да е чиста, това е което е важно за органите и за мандрата, освен това. Има едно аеробно стъпало, което също е долу и което позволява, освен че сме извадили газ, да изкараме в реката, е там където е долу, всички тия дървета, да отиде там чиста вода, да не пречи на околната среда. Voilà. Le biogaz, lui, est collecté en partie haute et après dirigé vers Самия cette bulle. биогаз се събира в тази горната част и отива в този голям балон, който ние наричаме газ-холдер, където се съхранява, докато мандрата има необходимост от нея да го поеме. Това е един огромен резервоар за газ. Ici, on a une capacité de 400 m3 de Той biogaz. има капацитет от 400 кубически метра биогаз, Voilà. La fromagerie a mis en place un nouveau brûleur така че pour fabriquer la vapeur. тя се инсталира нова газ горелка, специална мандрата, за да може да го гори този газ. Voilà. Et ce qui va permettre de transformer le biogaz fait avec les déchets en énergie vapeur pour faire du Което fromage. ще позволи на мандрата да си прави нейните нужди от пара и тя всъщност да стане енергийно независима. C'est la première installation en Bulgarie, Това е първата инсталация в България. mais ça fait déjà plus de 15 ans qu'on en installe en France. Но от 15 години инсталираме такива подобни съоръжения във Франция. Във всеки останал свят, където се правят такива инсталации, до 5 години изцяло трябва да се самоизплатила инсталацията от това, което икономиса всъщност на собственика. Значи добавете тук и субсидията, която може да се ползва, значи тогава говорим за един период, който да е под 3 години, което изплаща инвестицията не е само газта, която е очевидната. Mais aussi
годишния... En deux, le traitement du lactosérum, on n'a pu à le faire non plus. Второто е това, че ти си третираш един отпадък, който по принцип струва пари дори да го извозваш. Voilà, donc ça c'est une économie. Така че това е Et икономия. ensuite, il faut quand même une station d'épuration. И третото е, че ти тъй или иначе трябва да имаш пречиствателна станция. Не можеш без пречиствателна станция, дори за отпадните води, дори да транспортираш суроватката или цвика или твой отпадък от Quitte à производството. quitte à être en conformité avec la législation au niveau de l'épuration, c'est mieux de pouvoir avoir un retour d'investissement grâce à l'énergie qu'on va faire. Така че четвърто, което е в скоби, икономисваш от глоби, които си понасял по време на това, когато си хвърлял мръсотия, мръсна вода в случая. Така Всичко че... това са доста сериозни икономически аргументи да потърсят и други хора такава станция, други производители. Tout à fait, mais c'est l'idée. Ами On абсолютно, espère- това е on espère qu'on va идеята. faire beaucoup d'installations en Надяваме се Bulgarie. да направим много инсталации в България.